коментира Иван Чайчев. Според Георги Свиленски, лятото обединение не е успешна формула и според него не може да се повтори ситуацията в ДПС. За съжаление, Миран Ляво нито са леви, нито са обединени, единствено събира желанието. Дивись туди. Ще видите, че когато дойдем там на листите, с 50% обединение ще се включи, но нека да коментираме други политически проекти. Каза Георги Свиленски. Върховният касационен съд решава да бъде ли заличена Корнелия Нинова като председател на БСП. Решението ще регистрира партията за предстоящите предсрочни избори. С повече информация за заседанието на съда включваме Силвия Великова. Добър ден. На страните по делото, където се изчислее в законния срок, този принцип е 14 дневен и до случая има уверение, че ще действа бързо. Това, което Акуратно, не. Акуратно. представители на държавното обвинение Промяна от Мудова се позоваваше на споменатия и представителите на БСП около ниво Улта. Промяна на Мудова е това, че се влезе ставката на Корнелия Нинова, е това, тогава може да бъде предвидена процедурата по увеличаване на съда. Но вона помагає. Це обаче завдяки другото решение на градския съд, което забрани да изпълнява законосъобразно, то е по устава и да може партията да не остава без